приятели! Включваме се от Live Club, където сме на втория дебютен концерт на Михайла Маринова. Аз съм тук с Павел и Венц, които бяха и на сцената с нея. Момчета, кажете ми, как сте, каква е емоцията? Вие много я подкрепяте. Със сигурност човекът, който ден първи знае за потенциала на Мишто, е Павел. Павел е човекът, който е написал 70-80% от музиката, която правят заедно, която беше тук тази вечер на сцената. Определено емоцията, която имаме, е вдъхновяваща, тъй като сме докарали най-близки приятели. Аз съм с годеницата си тук, която успя да усети тази емоция. Последен ден след възможните всички рестрикции, които могат да ни сложат, да ни затворят и да искат да имаме ваксини, които ние нямаме. Така че определено вдъхновяващо. Павка, към теб се обръщаме, значи. Ами аз имам поглед върху Мишето още от сигурно от първия концерт в X-Factor. Тогава дори с Саня обсъждахме бъдещето на това момиче, че е голямо и че големи неща и предстоят. Познаваме, както се казва, от ей такъв глас до ето такъв в момента. Венцарски не мога да ги нося, братле. Процентските очила бяха свалени. Процентските очила са... не са за сега. Какво да ти кажа за Мишто? Първо, че една немалка част от песните, които тя изпя тази вечер, сме ги писали заедно с нея и се чувствах все едно концерта е мой, но по странен начин. Хем все едно е мой, но хем без да трябва да съм на сцена и да внимавам да не объркам нещо, така че малко по-яко. Да, ами кажете ми обаче какво е чувството, вие сами казахте, за тези странни времена, в които живеем, да бъдем тук, да бъдем заедно и да можете вие да сте на сцената пред наистина един пълен с хора клуб. Значи най-любимата ми песен на Мишото определено е песента Листата Павел. Песента, която сме написали заедно заради истинска емоция. За мен беше много интересно след 3 месеца пауза да се качим на сцената и да изпеем текст, който искрено съм забравил. И да виждам, че вътрешната информация в главния мозък помни всичко супер автоматично, защото емоцията наистина е true story, живяна и е била там. Вдъхновяващо е. Разкажете малко повече за това как написахте песента заедно. Последно, няма да ви тормозя много, обещавам. Така, ако говорим за Листата падат, да. Все още това е една от песните с много силна история. Точно в този период и тримата се разделяхме с, как го кажа, с големи любови. С хора, които наистина са ни оставили отпечатък в житейския път, белязали са ни. Точно в този момент се намирахме в Бургас. Аз никъде не пътувам без да си взема микрофона, саундкартата, лаптопа и изобщо половината студио си го мъкна със себе си. И викнах Мишто, която беше на морето, до вкъщи с Венци и в хола ми, докато майка ми мия съдовете, примерно в кухнята, в хола Мишето изпя този припев, плачейки. Тя се разплака, тя наистина почувства тези думи лично. Тук и Дара има пръст. Момичето, което направи кантото за Листата падат, всъщност. Е била Дара. Това е малко известен факт, да. Всъщност демото на Листата падат започна с на-на-на, без текст, като на-на-нато беше всъщност на Дара, така че Дара е съавтор и не знам що я изпуснах при положение, че Дара е супер.
Аз това не го знаех. Да, не сме го разказвали толкова често, може би. Повече се акцентирахме върху факта, че когато изпиташ една емоция и я предадеш на микрофона, тя стига до хората, хората я усещат. Когато се смееш, докато записваш, хората чуват усмивката. Когато плачеш, когато си съкрушен, това също се личи и мисля, че го постигнахме с това парче. Със сигурност сте го постигнали, аз почти се разплаках, дори и сега, когато го слушах. Казвам почти, защото много се постарах да не се случи, тъй като, нали. Ти трудно плачеш със сигурност. Да, но въпреки това, вашата музика ме докосва и наистина ме кара да се чувствам много емоционална, така че момчета, много ви благодаря за това интервю, благодаря ви, че бяхте тук, че подкрепяте толкова един друг. Михайла, просто изкарахме си невероятно, така че да, благодарност. Когато правиш музика, много е важно да знаеш, че хората, с които правиш тази музика, не се казват приятели, не се казват колеги, наричат се семейство. Сел, поздрави от семейството, ще има още много. Абсолютно е така. Поздрави на семейството! Ето ни отново от столичния клуб, в който Михайла Маринова направи своя втори солов концерт. Аз съм тук с Таня Армутлиева. Как си? Емоцията е страхотна. Какво имаш да кажеш за тази вечер? Аз просто самата нямам думи. Имам да си кажа на мен, да си пожелая още повече инат, за да продължим да правим неща въпреки всичко. За да може тези талантливи хора, с които работя, да продължават да се развиват. Да продължавам музиката да властва навсякъде. Да, повече инат и здраве за всички, защото е трудно за всички, които са в музикалния бизнес. Но да, щастлива съм тази вечер. Мишето е щастлива. Това е едно от най-талантливите деца, които съм срещала и зад което стоя и ще продължавам да стоя. Пеем заедно. Искам да взема, всичко ще приема, да мога да има единствено теб. Граници няма, времето помага. Аз също съм безкрайно щастлива, за пореден път виждам, тъй като от цяла една седмица не съм те виждала. Точно това казвах преди. Да, слушаш ми. И ти на мен! Ама наистина странно! Интервюта на ден по време на Songwriting Camp-а. Ето сега наваксваме! Но наистина аз виждам за пореден път как ти успяваш в твоя екип с твоите артисти да създадеш тази заедност. Тук бяха голяма част от артистите на Virginia Records тази вечер, за да подкрепят Михайла. Просто е невероятно как го правиш, как създаваш тази обстановка, защото ние всички, които сме тук, имаме чувството, че вие наистина сте едно семейство. Аз вярвам, че когато работиш, трябва да има обич. Толкова ни е трудно, че ако не се обичаме, ще е още по-трудно. Да, с обич работя и мисля, че това е много важно. Обичам си работата, обичам хората, с които работя, екипа, артистите, вярвам в тях. И вероятно това по някакъв начин пробива. Тече като подземна река. Кажи ми, да те попитам теб, какво можем да очакваме от твоите артисти? Ти имаш доста. Едни от най-любимите ни артисти в България са всъщност в Virginia Records. Скоро можем ли да очакваме нова музика от тях? Songwriting Camp свърши, там направиха невероятни неща, които чухме. Много неща готвим. За Дара, уникални неща. За Михайла също. Нови парчета, нови проекти. Тук там е по някой албум. Тук там е така, нали? Клипове, международни колаборации. Следващата година мисля да е една от най-хубавите в кариерата на всички, с които работя. Много се надявам. Сигурна съм всъщност, вярвам в теб и във всички тях. Стискам ви палци и нямам търпение да видя какво още сте ни подготвили. И аз вярвам в теб, Ева. Благодаря ти. И нека да е скоро, защото наистина много ми липсват тези хора. Свикнах толкова много да сме заедно на Songwriting Camp и сега изведнъж ви няма и ужасно. Oh,
Михайла, Дара и Алма, заедно с Павката и Венци, Скрата и Кейби влизат в дигиталния кап. Може ли аз да дойда? А може всъщност, може, каняте. Можете да дойдете, за да може да отразите. Имаме три студия, в които ще работим с някои от най-интересните хора от цял свят. Ние ще продължаваме да смесваме енергията на българските автори и артисти с тази на чуждите. От това мисля, че ще се роди нещо забележително за нашия пазар. Убедена съм, аз чух това, което се роди наистина на Songwriting Camp, така че абсолютно нямам никакви съмнения. Ето, издействах си покана, така че другата седмица още един кемп. Добре дошли сте, благодаря на The Voice за това, че стоите зад нас, за това, че подкрепяте българската музика, артистите и всичко, което се случва в България. Винаги и с много любов. Благодарим ви. Благодаря ти, Саня. Е, приятели, ето че тук до мен най-после е прекрасната Михайла Маринова. Как се чувстваш след тази невероятна вечер, вторият ти солов концерт? Как да се чувствам? В смисъл... Прекрасно. Просто повече от прекрасно. Това беше вечер, която определено ще се помни. Това си говорихме отзад с музикантите, че първото ми излизане тук на тази сцена в София, на промоцията на албума ми, да, беше много, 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 много яко. Обаче сега Михайла някак си... Беше много, много по-интимно, много по-лично. Усетих и публиката, че си взаимодействахме помежду си и енергията, която наистина ни беше обединила, беше специална повече от всякога. И просто си давам сметка, че това е... За пореден път се убеждавам, че това е моето нещо. Това съм истинската аз, истинската Михайла, и благодаря много на Virginia Records, които... Просто са зад мен и вярваме заедно в това, което искаме да постигнем. Никога не сме имали съмнение в това, че това е твоето нещо и ти си най-щастлива, най-истинска, най-себе си на сцената. Така че определено това си пролича и тази вечер. Кажи ми, в тези странни времена, в които се намираме, тук още влязоха нови рестрикции, много ни е трудно да бъдем заедно. Какво е усещането да излезеш на тази сцена и да видиш наистина един клуб пълен с хора, които се наслаждават на твоята музика и които са обединени от това, което ти правиш на сцената, въпреки всичко, което ни се случва? Ами започват да ми се пълнят очите със сълзи, просто защото наистина времената, в които живеем, са... Абе, странни времена. Аз съм на 23 и не мога да повярвам още, че доживявам някакъв такъв нов етап от света и реда и всичко това е. И въпреки това съм благодарна и щастлива на всеки един, който дойде да ме уважи и да уважи моята музика. Показахме, че въпреки всичко това, ние бяхме заедно, бяхме щастливи заедно, бяхме мотивирани за по-светлото бъдеще и както пея, винаги ще има утре, нали? Просто всяко нещо... Имам чувство, че всяко нещо, което съм изпяла, то започва да се превръща в някаква мантра и да действа по някакъв начин на хората, но благодаря ви, хора, благодаря ви, че бяхте с мен тази вечер. Беше прекрасно и аз съм длъжна да те попитам, особено след София Songwriting Camp, ти създаде невероятни неща там. Кога можем да очакваме нещо ново, което да пуснем по The Voice и за което да те извикаме и в студиото, защото много ми липсваш, много ми липсвате всички, тъй като много свикнах да сте покрай мен. Беше с нас, да, и се изкарахме страхотно, да. Беше пълно с толкова много музика и приятелства и всичко, магията беше уникална на София Songwriting Camp и да, направихме много, много яки неща. Ами... Аз работя върху втори албум. Надявам се всичко да е наред, да сме живи и здрави най-вече. Това е важното. И да, ще чувате нови неща от Михайла, със сигурност. Скоро. Скоро.
очакваме. Да. Много ти благодаря, Миша, за тази емоция и за всичко, което си и което правиш. Наистина се почувствахме страхотно и очакваме съвсем скоро всичко, което ще направиш още за нас. Благодаря ви, хора, и на целия ви екип за непрестанната подкрепа и вяра в моята музика. Винаги! Yeah. Super, super.